42, Реденето част 2. The Walking Dead. Значи, че добре се справям, грешки не повтарям, а те е малко, едва ги долавям, дори забравям, че съм бил предаван. Ставам не да руша, а да създавам. Не бягам, а тук оставам, не ги бесявам, не ги владявам, напротив, карам ги да се усмихват. Гласовете ми в главата отихват. Покой за един герой, на който гледат с добро око, направил добро. Но в един момент реалността на вратата ми блъска и като следена вода по лицето ме пръска. Живота ме блъска. Събуждам се, опитвам се да не се предавам и осъзнавам, че време е да се изправя на крака. Време е да отворя нова страница. Исках да взимам, не пасех това, което имам. Затова на парчета се събирам. Време е да се изправя на крака. Време е да отворя нова страница. Исках да взимам, не пасех това, което имам. Затова на парчета се събирам. Сега съм само аз. Частица от мен и я отнеси. Вземи ме в мислите си и се понеси. Чувах често виновен си. Знам, че винят този, който е по-голям, защото само той има сърце, а останалите като овце след него се лутат. Но когато пада не помагат и те го бутат. Не ме търсиш отпред, но знаеш, че не съм последен. Толкова живот я бях едва на 27. Време е да се изправя на крака. Време е да отворя нова страница. Исках да взимам, не пасех това, което имам. Затова на парчета се събирам. Време е да се изправя на крака. Време е да отворя нова страница. Исках да взимам, не пасех това, което имам. Затова на парчета се събирам. Сега съм само аз. И празна стая. Измина по-малко час.